Сектор Г като трибуна винаги побеждава. Ние сме свикнали да бъдем номер 1. Нашата победа е безспорна. Очакваме и победа на терена, която да отговаря на достойността на Сектор Г. В момента правите приготовление за самия матч. Как се прави такава сериозна организация? Това е много трудно. Дни на безсъние, рисуват се хореографии, шият се знамена. Много е трудно, но се оправяме. Какво е значението на ЦСКА за младите хора, за най-малкото поколение, които вие давате пример на тях? ЦСКА е начин на живот за всички нас, които сме тук на стадиона денонощно едва ли не. Работим с доброто на ЦСКА и Сектор Г. Армейското възможно е да бъде огънато по някакъв начин, независимо какви атаки има срещу клуба, срещу Сектор Г, срещу фенове. Армейското, затова армейско никой не може да бъде огънато. Ние пласаме всеки удар, доказали сме го във времето. Никакъв проблем, ние винаги излизаме победители. Очакванията са тази година да станем шампиони ЦСКА. Ставаме шампиони, мачкаме на терена на трибуните. Ние сме еталон. Един въпрос малко в страни. Не бе заслужено това недопускане на ЦСКА до евротурнирите? Абсолютно е заслужено недопускане. Виждаме какво се случва с другите български отбори. Края на август ще приключим с участие в евротурнирите. Поредната излагация не без деното участие на господин Борислав Михайлов, който докара в футболни до някакви невиждани дана. Националният отбор е много слаб, както знаем всички. Направо не знам за какво го коментираме този човек. Изключително кюстендилско присъствие в Сектор Г, във ваше лице и в други фенове. Това е супер. С годините изградихме една странна организация в Кюстендил. Нещата там се получават много добре. Много съм доволен от момчетата. Освен за матча, какво е вашето послание за целия сезон от тук насетне? Бъдете на всеки матч. Ако искаме да сме шампиони, трябва да сме всеки матч на трибуните, да подкрепим отбора до последен дъх. Доyenът на българската спортна журналистика Александър Манов ни отвори вратите на музея на спортната слава на ЦСКА. Като спортен журналист Александър Манов отразява редица големи първенства, като световния шампионат по футбол през 1974 година в ФРГ и летните олимпийски игри в Рим през 1960 година, в Мюнхен през 1972 и в Москва през 1980 година. След пенсионирането си Александър Манов работи като пресаташе, а последствие като директор на музея на спортната слава на ЦСКА. Александър Манов, намираме се в музея на славата на ЦСКА. Това е всъщност и храма на ЦСКА, господин Манов. Точно така. Музея на спортната слава, това е катедралата на ЦСКА, или както вие казахте, храма на ЦСКА. Той е основан преди 67 години, 2 години след основаването на ЦСКА на 5 май 1948 година. От тогава до сега ЦСКА е най-голямият отбор в България по завоюване на редица отличия в България и в чужбина. Ние сме 31 пъти шампиони на България, 25 пъти носители на Купата България и 4 пъти Суперкупата. Екипът на червени шампиони Кюстендил влезе в музея на славата, храма на футболен клуб ЦСКА. Допускане, което не се отдава на всеки екип. Самият музей съхранява уникалните 1054 отличия от 28 вида спорт. Това е първата купа. Тук са останалите купи. Тук са суперкупите, Купа България. Това са купите, за които ви говорих, от Палма до Майорка. 1970 година биеме тогавашния най-голям отбор в Федеративна република Германия, Кьолн. Следващата година биеме Барселона с 2-1 и от тогава такива големи купи не правят вече. Купата на Мохамед V, 1967 година в Казабланка, най-големият курорт
в Мароко се открива 100 000 стадион. Поканени са отборите на Дукла Прага, на ЦСКА София и на Расинг Париж. Ние побеждаваме Расинг Париж с 1-0, националният отбор на Мароко побеждава Дукла Прага също с 1-0 и на финала побеждаваме националния отбор на Мароко с 2-0, 2 гола на именитият български футболист Димитър Якимов. Ето неговия подарък, обувка и моменти от неговите спортни постижения. Това е златната топка на Христо Стоичков. Това е златната обувка на Христо Стоичков. Това са двете футболни обувки, с които играе срещу Левски и вкарва 4 гола. Това са обувките на Димитър Пенев като треньор на националния отбор. Това е къта на Димитър Пенев. Това е купата за треньор номер 1 на България за 20 век. Това е най-големия български орден Стара планина първа степен. Това е най-големия военен орден Свети Георги в мирни времена. Беше му подарък по случай 70-та годишнина. Впрочем, Димитър Пенев, полковник от запаса, това е почетен гражданин на София. Това е медала от САЩ 94 и други отличия. Отсреща има още един друг кът. Това е един прекрасен футболист Иван Колев. Това са неговите отличия. Това е първият кът, който беше учреден тук в Музея на спортната слава. Това е една карта на Европа. В Европа има 44 страни. ЦСКА не е бил само в Андора и в трите латвийски държави. Зелените пинчета показват къде сме били и сме играли в турнирите на ОЕФА. Благодарим от Фейкуп на червени шампиони ЦСКА Кюстендил, че бате Сашо Манов ни посрещна в храма на ЦСКА, разказа историята от създаването на футболния клуб през 1948 година, разказа за всичките 28 спорта, които са спечелили 1054 отличия, разказа за генерал полковник Владимир Стойчев, който е създал военните отбори на ЦСКА. Още един път му пожелавам дълголетие, здраве и да му посрещнем 100 годишнината в храма на ЦСКА и винаги да е с нас, с отбора. Благодаря ти, аз съм готов през всяко време да ви посрещам и съм дълбоко развълнуван, че много пъти ми идвате тук на гости. Много ти благодаря. Жив и здрав. Какво е значението на футболен клуб ЦСКА за най-малките, за подрастващото поколение? Ами от моите лични впечатления, понеже ние основно с дечици се опитваме да контактуваме, те са доста по-нахъсани от нас.
Ние сме имали успехи, неуспехи в живота и сме се сблъсквали с добро и с лошо. Те се още гледат позитивно на нещата и са изключително надъхани за победи. Това означава, че червените сърца стават все повече и повече. Червените сърца никога няма да умрат. Това е 100% сигурно, така че който си е поставил обратната цел, е объркал адрес. Както и арменската любов. 100%. Това е абсолютно даденост. Какви са всъщност очакванията за новия сезон? Шампиони? Ами аз не знам друга дума за ЦСКА, освен шампиони. До сега бяхме в неправилно състояние, нали, те крадеха, какво ли направиха. Нали. Сега дойде един сериозен човек, който не знае думата загуба. Това е Гриша Ганчев. Така че да му благодарим всички и да му върнем жеста, който направи за нас. Трябва да станем тази година задължително шампиони, но стегна купата. Господин Кашкин, позволено ли беше на играчите на ЦСКА да играят футбол в първите матчове? Такъв какъвто се очаква, свободен футбол? Не се получи, особено на втората среща. Това футболно джудже и футболен съдия, няма да му споменавам името, ще му кажа пряко сватбата. Трябваше да свири 50 на 50, беше на 100% дуспа, която не я свири. И по този начин, като изгони нашия играч, се развали матча. Преди това накъсваше играта, непрекъснато даваше фаулове за другия отбор. И затова, ако не футболния съюз не вземе мерки за коректно футболно съдийство през този шампионат, нашата велика публика, армейската, няма да търпи тези своеволя на футболните съдии и ще вземем нещата в свои ръце. Има законови наши мерки, които може да ги вземем, като протестираме срещу футболното съдийство, срещу футболния съюз, ако не вземем мерки, така че няма да допуснем повече да се подиграват с труда на нашите футболисти и с нашата велика агитка. Как се казваш? Мира Добрева. Мира Добрева. А защо обичаш ЦСКА? Защото ми харесва отбора и като цяло искам да са винаги шампиони. Да. Да сме винаги шампиони? Да. Имаш ли любим играч? Каранга или някой друг? Десподов? Имам Каранга.